Добре дошли в EV X Master. Мислите, че сте виждали всичко, когато става въпрос за луксозни електрически превозни средства? Помислете отново. Китай не само произвежда достъпни електрически автомобили, но и строи превозни средства, които правят Тесла, Мерседес и BMW да изглеждат като играчки. Днес ще изброим трите най-добри китайски автомобила, които предефинират производителността, технологиите и лукса. От зашеметяващи интериори до безумни конски сили и цени, които ще ви накарат да се замислите, тези автомобили задават нов стандарт в автомобилния свят. Затегнете коланите, защото това, което следва, ще ви накара да поставите под въпрос всичко, което сте смятали, че знаете за електрическите превозни средства. И не забравяйте да натиснете бутона за абониране, за да не пропуснете нито едно от тези безумни возила. Кола номер 3 – NIO ET9. Добре, нека те попитам нещо. Случвало ли ви се да погледнете кола и да си помислите, това нещо е невъзможно да съществува? Защото точно така се почувствах, когато видях NIO ET9 и не преувеличавам. Докато ние в САЩ все още обсъждаме софтуерни актуализации, които развалят половината от таблата ни, Китай доставя изцяло електрически луксозен седан, който изглежда сякаш се е телепортирал от 20,5 право в реалността. И ето го и ключа. Цената му е такава, че те кара да се запиташ защо изобщо купуваме коли в Америка. NIO ET9 започва от около 87 000 щатски долара, в зависимост от спецификациите, което е абсурдно за това, което получавате. Нека започнем с екстериора, защото NIO ET9 не просто изглежда добре, а изисква внимание. С дължина от 5,2 метра този седан засенчва повечето американски луксозни електромобили. Той има такова присъствие, че кара дори Cadillac или Mercedes S-клас да изглеждат сякаш се извиняват, че съществуват. Предната част разполага с характерното за NIO X-образно осветление с матрични LED фарове, които не просто осветяват, а комуникират. Да, комуникират. Тези фарове могат да проектират символи, предупреждения или дори кратки анимации на пътя, осигурявайки ви върховна технологична демонстрация, като същевременно се грижат за безопасността. А джантите? Гледате масивни 20-цолови алуминиеви джанти с аеродинамични перки, които наистина подобряват ефективността, докато карат всяка друга кола на улицата да изглежда сякаш е спряла. Сега нека влезем вътре. Пригответе се. Интериорът е мястото, където NIO ET9 преминава от впечатляващ към абсурден. Първо, кабината е облечена в алкантара и кожа с акценти от истинско дърво, а всяка повърхност крещи лукс. Разполагате с панорамен извит дисплей, който обединява арматурното табло, инфоразвлекателните екрани и екраните за пътниците в едно безпроблемно технологично табло. А седалките, о боже, седалките са вдъхновени от нулева гравитация, напълно отопляеми и вентилирани, с масажни функции, които спокойно могат да заменят професионален спа център. Буквално седите в бъдещето, докато пиете кафето си по време на сутрешното пътуване до работа. Що се отнася до представянето, NIO ET9 е истинско чудовище. Най-високото ниво на оборудване предлага над 1000 конски сили и ускорява от 0 до 100 за по 3,5 секунди. Точно така, това е седан, който може да изпревари много спортни коли, докато превозва 4 възрастни в изключителен комфорт. Той използва системата за задвижване на всички колела NIO E4ORX за невероятно сцепление, управление и контрол. А батерията? В зависимост от версията, можете да разчитате на пробег до 620 мили. Да, прочетохте правилно, което прави пътуванията през цялата страна лесни като детска игра. Добавете и ултрабързо зареждане и можете да заредите от 10 до 80% за около 15 минути. Технологиите и безопасността са също толкова впечатляващи. NIO ET9 идва с NIO Pilot 4.0, който включва лидарни сензори, висококачествени камери и радарни системи, способни на автономно шофиране от ниво 4 при определени условия. Колата буквално следи пътя вместо вас, помага при смяна на лентите, справя се с градското шофиране и дори асистира при паркиране на тесни места. И да, има и интелигентен вътрешен AI, климатик, който се учи от навиците ви, и аудиосистема, която ще накара домашното ви кино да се изчерви. А ето и частта, която наистина ме изумява.
Цял този лукс, невероятни показатели, автономни технологии и умопомрачителен пробег започват от около $87 000. Това е по-малко от базовата Tesla Model S Plaid, а предлага по-добри технологии, повече пространство и дизайн, който те кара да се чувстваш като герой от научно-фантастичен филм. Ако това дойде в САЩ, американският пазар на електромобили ще трябва бързо да навакса. И така, ето моя въпрос към вас. Ако имахте $100 000 за харчене, бихте ли си взели Тесла или бихте се заложили изцяло на NIO ET9, кола, която се усеща като бъдещето, паркирана в алеята ви днес? Споделете мнението си в коментарите, защото знам, че това ще предизвика оживени дискусии. И отново, натиснете бутона абониране, за да не пропуснете коли номер 2 и 1, които са още по-изумителни. Кола номер 2 – NIO S8. Нека те попитам нещо. Виждали ли сте някога кола, която кара всеки SUV в алеята ви да се усеща като миниван? Защото точно това прави NIO S8. Това е отговорът на Китай на американския пазар на луксозни SUV-ове и честно казано, това е неуважително. Докато ние още спорим за апдейти на инфотейнмента и проблеми с качеството на изработка, NIO вече предлага електрически SUV в пълен размер, който изглежда сякаш е излязал директно от научно-фантастичен филм. И ето го най-важното. NIO ES8 започва от около $72 000. Да, правилно прочетохте. 72 000 за нещо, което напълно унищожава конкуренцията. Нека първо поговорим за екстериора. ES8 е огромен, над 5 метра дълъг, с внушително присъствие, което кара дори Cadillac Escalade да изглежда неуверен. Предната част е доминирана от характерните за NIO X-образни LED фарове и елегантен дизайн без решетка, което придава футуристично излъчване и оптимизира аеродинамиката. Колелата са огромни, 21-инчови алуминиеви джанти, които съчетават елегантност с агресия, а двуцветните опции за боя моментално издигат този SUV над всичко, което сте свикнали да виждате на пътя. Всяка извивка, всяка линия крещи лукс и веднага разбираш, че това не е обикновеният американски електрически SUV. Влезеш ли вътре, е като да влезеш в космически кораб. Интериорът е съчетание от минималистична елегантност и високотехнологична магия. Разполагаш с изцяло дигитален кокпит, плаващ панорамен тъчскрин, който обхваща цялото табло и дисплей за пътника, който забавлява всички в колата. Седалките – луксозни, отопляеми, вентилирани и оборудвани с многоточков масаж, който превръща дългото пътуване в истински спа ден. И не забравяйте панорамния покрив. Версията на NIO за покрив с звезден небосклон внася нощното небе вътре с фини анимации, превръщайки дори задръстванията в киноизживяване. Буквално шофирате мобилен луксозен салон. А сега нека поговорим за представянето. NIO S8 предлага двойномоторно задвижване на всички колела, което му дава невероятен въртящ момент и ускорение за SUV от този клас. Топ версията ускорява от 0 до 100 за само 4,1 секунди, което е абсурдно за 7-местен SUV. А батерията? В зависимост от конфигурацията можете да разчитате на пробег от 360 до 400 мили. Това означава пътувания през цялата страна без постоянно спиране за зареждане. А когато все пак се наложи да заредите, ултрабързото зареждане на ES8 ви връща до 80% за около 30 минути. Перфектно за дълги пътувания или уикенд бягства. От към технологии, ES8 е натъпкан с екстри. NIO Pilot 4.0 предлага автономно шофиране от ниво 4 при определени условия с помощта на лидар, камери и радарни сензори, които покриват всеки ъгъл. Може самостоятелно да се справя с движение по магистрала, градски трафик, паркиране и дори аварийно спиране. Аудиосистемата е завладяваща, климатикът е интелигентен, а бордовият AI в кабината изучава навиците ви, за да направи всяко пътуване по-умно и по-комфортно. И да, ES8 може да побере до 7 възрастни удобно, с гъвкави вътрешни конфигурации и много място за багаж, така че не е нужно да жертвате практичността заради лукса. И ето частта, която наистина впечатлява. $72 000 щатски за електрически SUV в пълен размер
пълен с технологии, пробег, ускорение, луксозни седалки и автономни функции. Това е абсурдно конкурентна цена. В САЩ подобно оборудван Tesla Model X или Audi e-tron би струвал поне между 110 и 120 хиляди долара. NIO не просто предизвиква пазара, те го пренаписват изцяло. И така, ето моят въпрос към вас. Ако разполагахте с 80 хиляди долара, бихте ли останали с обичайните американски SUV-та или бихте заложили изцяло на NIO S8, 7-местен електрически гигант с технологии и комфорт, които оставят всичко останало далеч назад? Кажете ми в коментарите, защото този въпрос със сигурност ще предизвика сериозен дебат. И не забравяйте да ударите бутона за абониране, за да сте готови за автомобил номер 1, големия финал в нашата класация на 3 най-добри китайски електромобила. Повярвайте ми, ще ви смае. Автомобил номер 1 – NIO ET7. Случвало ли ви се да видите кола и да си помислите, ето така изглежда бъдещето наистина? Защото точно това се случва, когато видите NIO ET7. Това не е просто електромобил, а истинска технологична демонстрация, която кара почти всеки луксозен седан в САЩ да изглежда все едно е останал в 2010 година. Докато тук още спорим за фуги на панелите и апдейти на екрани, Китай тихомълком представя автомобил, който може да накара Мерседес, BMW и Тесла да изглеждат като ученически проекти. И ето най-важното, NIO ET7 започва от около 70 хиляди долара. Да, под 70 хиляди за автомобил с автономно управление от ниво 4, ускорение от 0 до 100 за 3,9 секунди и кокпит, който се усеща като частен самолет. Нека започнем с екстериора. ET7 е елегантен, агресивен и веднага разпознаваем като луксозен електромобил. Той е дълъг над 5,1 метра, с ниска и широка стойка, която крещи за представяне, без да има нужда от нито един фалшив въздуховод. Фаровете с характерния за NIO X-образен дизайн с ултратънки матрични LED светлини, които не само осветяват пътя, но могат да прожектират информация и анимации директно отпред. Колелата са аеродинамично проектирани 21-инчови алуминиеви джанти, които карат седана да изглежда стабилен и пъргав, дори когато е в покой. Всяка линия на ET7 е функционална, намалява въздушното съпротивление и в същото време подчертава футуристичната му визия. Това не е просто стил, това е наука. Вътре NIO ET7 продължава да доминира. Плаващи OLED панели, огромен централен тъчскрин и дисплей за пътника осигуряват свързаност на всеки в автомобила. Седалките са истински лукс, отопляеми, вентилирани и с възможност за многоточков масаж, което създава усещане за безтегловност и превръща задръстванията в първокласно пътуване. А панорамният стъклен покрив пропуска светлина и добавя кинематографско усещане. Това е същият подход, който NIO използваха със звездното небе на покрива на ES8, но усъвършенстван за седана. Той е умен, просторен и удобен за до 5 възрастни, без компромис с мястото за краката или багажното пространство. Сега, нека поговорим за представянето, защото тук ET7 не просто се конкурира, а разбива всички очаквания. Двата електрически мотора осигуряват ускорение от 0 до 60 мили в час за 3,9 секунди с мигновен въртящ момент и максимална скорост около 155 мили в час. Батерията с голям пробег предлага до 435 мили автономия, в зависимост от избрания пакет. И когато дойде време за презареждане, станциите за смяна на батерии на NIO могат да я сменят напълно за около 3 минути, което прави безпокойството от пробег практически нулево. За тези, които предпочитат зареждането, бързото зареждане може да ви отведе от 10% до 80% за приблизително 30 минути, по-бързо отколкото повечето хора прекарват по време на обяд. Двуточковата автономна система NT на NIO осигурява възможности от 4-то ниво в контролирана среда, като лидар, камери и радар работят заедно за движение по магистрала, паркиране и аварийни маневри.
изкуственият интелект в кабината научава вашите предпочитания, като автоматично регулира климата, осветлението и позициите на седалките, а озвучителната система е завладяваща, кристално чиста и кара всяка песен да се усеща като изпълнение в концертна зала. И ето частта, която наистина впечатлява – $70 000 за луксозен електромобил в пълен размер, който се конкурира с топ моделите на Mercedes EQS и BMW i7. За цената на базов европейски луксозен електромобил получавате невероятен пробег, технологии, производителност и комфорт. NIO не просто предизвиква пазара, те го пренаписват изцяло. И така, ето въпросът към вас. Ако разполагахте с $75 000, бихте ли избрали Tesla Model S, Mercedes EQS или бихте рискували с NIO ET7, електромобил в пълен размер, който реално може да надмине всяка луксозна лимузина на пътя и да ви спести десетки хиляди долари? Споделете мнението си в коментарите, защото този въпрос със сигурност ще предизвика разгорещен дебат. И не забравяйте да ударите бутона за абониране, за да сте готови за още ексклузивни погледи към най-новите електромобили от Китай. Повярвайте ми, не искате да пропуснете това, което предстои. Добре, приятели, това беше всичко за трите топ китайски електромобила – NIO ET9, NIO SS8 и NIO ET7. Тези коли не са просто бързи или технологични. Те са на следващо ниво – лукс, невероятен пробег и функции, които засрамват дори големите европейски марки. Кой бихте карали първо? Пуснете коментар, ударете един лайк и не забравяйте да натиснете абониране. Бъдещето на автомобилите е тук и то е електрическо.